Ето го и нашето местенце за пикник. Благовестен ученик Яна Деспина Норела, Илиана Димитрова, Георги Николай Бошков и Лоритка. Ето го и местенце за къпане. Оп. Много красиво. Маса за 8 човека. Супер! Супер! Огнището. За скаричка. Супер! И... Къпаме ли се така? Супер! Ето го за къпането местенцата. Супер! Тук ще се топне краченцата. Набързо. Хоп! Хопа лячка. Много красиво местенце. Просто прелес. Близо е до село Смария. Някъде на 13-14 км от Сан Мориц. Много готино, супер. Опа. Така малко ранчка ли? Няма ранчка, всичко е 6. Много готино. Ето го. Тук се прави барбекю. Супер барбекю. Да, една мрабуничка. Много красиво. Среща се моите къщички. Построени между и върху скалите. Краченца. Хопа. Хубава водичка. Ля-ля, малко връсна водичка, така му се виждава. Що така? Това е някакво прахче. Опа. Много готино, супер. Красота, красота, красота. Много красиво. Да. Има и малинки. Супер малини. Много ми харесват. И ще си ги спръскам. Ето това беше. Езерото село Смария. Между Сърлеш и Силк. Много красиво. Днес е 9.07.2012. Стоп.